И те, дами и господа, дошвали грами. А Net Strike TV снима Царевец. Клипче номер 3. Първото беше отдавна, номер 2 е вчера, днеска 3. Продължаваме с Net Strike TV. Бебе, директно от Търново. Времето е страхотно. Няма вятър. Така и каза човека до мене. Колите минават. Клипа се цъка март месец. Леко Търново. Тук сме българската история. Жалко, че пътя към българската история и към църквата, нещо, което е страхотно, което на всеки препоръчвам да го види в поне един път в живота си. Аз го виждам сигурно за 6 път и ще го гледам сигурно още 1000 пъти. Време да се купува билети, защото няма безплатни работи. Едно време било безплатно, ама сега не е безплатно. Билета е 6 лева, да кажем на човек. Снимаме всичко от купуването на билети до самата разходка. Ето касата. И няма човек там, нищо да влизаме безплатно. Добър ден. 2 билета. Много не сме. Големия. Карам райч. Уди хора има. Уди има. Уди джави. Държай, снимайте. Аз ще държа тук. Да го дава пари сега. Хубаво. Да влезем. И? Айде, имаме Царевец. Само не удите така. Видите каква страхотна гледка, дами и господа. Ехо! Царевец! Хората, не е чудно децата, дето учат история. Тук дали си знаят историята. И снимаме котка от бъдещето. Котката вале. Да вале! Котката снимаме. Ето котка Царевец. Тя под прикритие. Царевец е наш. Ние сме единствените луди на Царевец. Царевец е наш. Няма да го завадяваме. Имай фарината наляво. Ти страхотната гледка. Царевец е наше. Ще правим парти с българите с Хана Спарух. Ще пием биричка с него. Снимаме котката, тя под прикритие. Тя е с нас, агента. Сега ще ме водим пътя. Пътя ще ни води. Ето, страхотната гледка. Вау, тук е направо гледай нататък, виж. Види страхотно. Страхотно, добре, че дойдохме от дъжда. Няма. Снимам точно 5 минути чакам.